Здравейте, потребители, аз съм Voltex Redx Sky и днес играем Hero Zero BG1, това е втори епизод. И както виждате има малки промени, виждате училището като така. Сега да видим малко в хазната. Ако чувате отбратно на това момче, че играе на Subway Surf, извинете много, той играе... Прекъсваш ужасно много. При те прекъсвам, при мен не я да видите правилно. Чакай, аз запусна само на играта дисплея, защото това иначе ще ми гледате. И така. Покажи мене. Виж как става. Не става само екран, не гледате добре. Искам гейм капчура да ми гледате само. Ям вече пари. Добре, така. Продължаваме. Да знаете Виктор Ишне? Да, вчера си направих героя жена. Дори и вие го видяхте. Вчера си направихме героя жена. И още да го качвам в YouTube клипа, да се прави жена. Да, миналия ми клип щях да го кача на Hero Zero, обаче ми изписа, че е много дълъг и не става да се качи, затова ако искате, казвайте дали искате да променям героя на мъж или какви дрехи да купувам или нещо там. Пишете в коментарите какво искате да правя, дали да се обличам гол и да сам думите да ми бия, дали да направя свой отбор. Много работи. Пишете, ако искате да се направя целия легендарен. Ще ми трябва доста време да си взема легендарен и всичките, обаче ще го направя заради вас. И сега да откроим отбора. Мене атакува мене. Ние ще атакуваме и тата, защото трябва той да падне. Трябва да падне после аз сваля. Чакай, че съм забрал много повече. Това такова съм три пъти. Извинете, ама малко хълт съм. Така че ме търпите. Искаш ли им по-късно малко Broken Woods? Добре. Обаче да така няма да мога да снимам. Защото на празно ми лаги, като клипът не са повреждат. Само до 2-3 минути издържа да казва какво съм правил и после изведнъж хайде. Текущата ми перка. Запънки на тия хвои така. Това е малко странно. Малко изда това. Защото аз определено виждам, че кличорите и коса се виждат през шапката. И пък не се виждат така. Това според мен изглежда. Пишете, ако искате да направя нов герой. Да направим нови герои, нали? Нали бе? Ще да не замина пак някъде. Не бе. Те ми иска, ако искате да направим някакви нови профили, да не гледате как сме от начало, пишете в коментарите, нали? Казвайте какви игри са забавни, например Minecraft, League of Legends. Let's go. Той има CSGO, да знаете, той се купи за 200 евро. Ако евро. да може да снимаме на Counter-Strike. Много игри можем да играем, стига вие да искате. Наско. Има някакъв Наско. Бейсът срещу Наско, той е 30 лева. Кой? Наско?
Само Наско, да. Има някакви много готини легендарни. Има много Да легендарни. нападнем някой. Кой? Гибни още с 400 парички. 400 долара. Аз ще избера. Вече си избрах. Това вече нападнем е много изи. Абе, не искам да се изи. Не бе, те са с много легендарни. Чакай сега. Легендарните. Да, изчакай. Заради това аз ще направя на най-силните. Аз бях си ги избрал. Ако ми даде да... Неговия член е доста слаб, аз ще го ланчвам. Не, Bulgarian Power. Bulgarian Power, Bulgarian Power, Bulgarian Power, Bulgarian Power, Bulgarian Power, къде си бе? Човек, те с легендарните са много слаби, аз не се доверя. Срещу Bulgarian Power ли бе? Ти ги виж. Но няма скъсна. На два удара му Аз не ти говоря за Bulgarian Power, бе. Виж ги Bulgarian Power. Ще видя в Bulgarian Power. Те ме ланшотнаха. Интересно, става да ми видя. Bulgarian Power, Bulgarian Power. Те са като легендарните. Bulgarian Power, Bulgarian Power, Bulgarian... Къде сте? Тяхната къща е много разхвърляна. Bulgarian Power, Bulgarian Power, Говорим се за какво? Bulgarian Power, Bulgarian Говорим се за 3 точки. Bulgarian Power. Ние се борите и ние се борим за парите. Те ще ги бием много лесно. Аз ще нападна нас. Bulgarian Power. Има две легендарни генерал на него. Аз не мога да намеря, ние сме прекалено силни за тях, защото не ми излизат. Еми ще атакуваме някакви с повече хора, че да са бием и ние. Атакуй някакви с 100 човека. Най-умните. Не, те бяха ги нападнали. Те. Аз ще видя Дагерс. Леле. Те са прекалено опе, ама да бе. Така, 3000 не иска, давам парите и за 12 часа утре. Виждам ти има просто. Няма да видим. То само един е джо... Леле. О, това маса има тия, бе. 840, аз направя голяма грешка, че се почнах да се бием с тях сега. Те ма ланшотнаха. Половината ще са лесни за убиване, обаче трябва да се увеличим къщата, за да поканем още хора. Ланшотна ме, по-лесно. Он е първия ме ланшотна, би се също. После ще търсим хора в скайпа да натрупваме тук един тон хора. Ами, да ти кажа, аз мога да бъда всеки, който имам, който играх Русия. Ние по ранг ние сме първо, второ, трето, четвърто, пето и шесто. Той ти си на първо, аз съм на второ. Не съм на първа, аз съм на второ. Они са попълнички човеки, някакви пари. Аз нямам път. Да прогейм Гого какво осмелява се да има повече пари от мен, то щастливо. Как така да има повече пари от тебе? Минало през цялата си, през всичкото време, което е играла, има повече пари от мен. Ах, ние сме копа единица. Едините тук от време съм 9 минути. Продължаваме. 1 минута мисия. На бой от трети. Ние ще загубим това, те имат 72 лева, които явно няма да можем да стигнем до него. Мен ма ланшотна. Техния лидер. Охо, значи мене кой ще ме направи? Мене ще има половин шотна. Я да знам, мене сигурно ще има половин шотна. Техния лидер, вижте, му скоровете.
Поне и си вижда каската, айде сложи си каската. ама аз- Другите са по-малки левели. 17, 15, 15, 15, 17, 17, Да се пише много опасна. този е първи, 33, 34, 28, 28 и Близ. Само Близ ще е труден. Техният лидер съм ще погледна. Ще го убием с 300 Зорен. Не. Те имат девето ниво човек. Ще ги победим. След 30 секунди. Искам какво се пътува. След 10 секунди ще ви дати нещо. Мисика. Къде си или на купона филозофия. Хиляда и 600 XP ми даде той. Това за чаре бейсо. 3000 XP за 17 минути и 140 секунди. Окей съм. О, еди се го правиш. И ето го и ето е тинейджерите. Това момче сега се присъедини в дискусия. Еди се, защо такова си се направил такъв по-черен? Защото иска бе това. Аз мога да се направя като не. Еди сега съм вече 300 ниво. И точно Недев една стопка ще имам, ама няма да е легендарна, ще е рядка. Което е супер гадно. Смятам, че той е по-късно. Някаква така готина прическа. Смисли моето лъвче. Еди се, Моето лъвче еди се. Да. Виж другия отбор, с който ще се бием просто. И как да го видя? Влезе Еди в Херодера. Еди се и кажи хай на YouTube. Хай. Да, чак сега казах хай, пък си също като се направи снимка на видео. Къде да цъквам? Сподели. Ти хубаво пишескаш. Съм сигурна. Но, Сподели. Мен днеска няма да му има. ма еди се, аз искам да снимам с Белтоната, бе. Няма да му има. Цъкни на утре 12. Горе, там цъкни. Тя вземе на членове. Би се също този с първия. И как да го видя? Мене си биш много. Цъкни 2 пъти върху името му. Така, да, така да. Да му уби. Нищо име не му уби. Само да го видиш дали ще ми може да кажеш. Ама за какво да го бия, като си знам, че ще му уби. Да, атакува, той аз го атакувах и се загуби енергията. Ние и двамата го атакувахме. И ба, точно ми! Един път можеш и да го ударя само... Топа с критикала ще ма би, човек. Аз не загубих нищо. И за Да, да защото вземем. си твърде малък, не бил. Защо ме атакуваш? Кой?